И сега сме хора, четвърта част. Готови сме. Тези двете карти, перфектните. Сега ще ви ги покажам. Тъй ще ги отворим. Чакайте първи. Тази да отварям. Пускам пакета и взимам другия пакетче. И отварям и него и взимам най-големите карти. Има още една хора. Ето. Бомбаки. Сега ще ви покажам трета карта. Спри за малко мисля. Стоп. Елате хора сега. И тази намерях трета карта, но тук е другият. Да, той са би. Ето. Тези перфектните карти, тези карти. Ето го. Чакайте. На война. Ето хора. Йоан някъде отиди. Отиди да си изкара велосипеда. Добре. Хора, ще има пета част. Чао. Чакай, поснимай ме малко. Ще има пета част.